Привет! Знаеш ли, сънувах, че мравки лазят навсякъде и запълват света, а аз отлепвам очите си. Харесвам мравките, очите не ми трябват. Тези очи не ми трябват и за това ще си обеля нови. Такива, които да виждат по-красиво, по-някак си различно от това. А клепачите си ще подпра с клечки, защото започне ли да става грозно, все се затръшват тези клепачи и нямат отваряне. А на мен ми е интересно. Щом се затръшнат, представям си, че очните ми ябълки са два опулени портокала и много гледат. Виждат, например, една, която постоянно играе на зарове и постоянно печели някакви неща, взети назаем преди това от едни и други, които са иззели излишното си. Множество предмети от мед, медени игли, сладки, шпаги и всякакви други неща от любов. После ги крие и не ги показва на никого. Не си говоря с нея, само я гледам. Особено е тази игра, нейната. Играе си сама. Мирисът на мед я залъгва, че постоянно печели. Дали това е тъжно? Тя не е тъжна. За какво говорех? Има пък един, който ме премести. Така, както си стоя и ме мести. Сигурно функцията му е да не ми е скучно. Поне така си мисля. Хубаво е да се чувстваш обгрижван. Понякога обаче ме премества при една, която е ледено студена, скърцаща със зъби. Някога се била разболяла от пожар, каснала болящо, кимящо, опушвала откъдето минала и хората бърчели носове. Само това, никаква помощ. Лекува се, като стои на студено дълго време. Натъжаваме и ми става студено. За какво говорех? Има двама, които се обичат и бият. Бият и обичат. Питам ги, ще се бият или ще пият чай? Не? Добре. Говорех за това, че свързвам бемките ти с линии. Мислено де. Или те сами се свързват телепатично. Надявам се и ние двамата да се свържем телепатично или някак. Да ни е прекрасно. Да ни е нещо като Бог. Очните ми ябълки са два опулени портокала, а в кухините има място и за гъсти и лепкав дим. Някъде навътре в мен нещо крещи. Не спира, не мълчи. Крещи, крещи, крещи. То просто почервеняване. Почервеняване. Въртят се портокалите, изхрукват, катурват се и оп! Тият кухините. Не бъркай вътре, че лепне. То крещи.
Крещи, крещи. Нуждая се от детски приказки. Спешно. Между острите върхове на две планини се е заклещил облак. Пробит и тъжен. Плач. Не искам да си спомням за какво говорех.